момент, чувам ви. Слушайте ме и вие, моля ви. Слушайте ме и вие, моля ви. Казах за процедура, господин Чакъров. Да. Еми, благодаря ви. Дигнете ръка, ще ви дам и на вас. Благодаря ви, господин. Търпени, споядайте, извинявайте. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин премиер, уважаеми дами и господа вице-премиери, уважаеми колеги. Взимам повод от думите на Кирил Петков, че блицконтролът се прави да се чуят политиките на правителството и защото и тази седмица в дневния ред на Народното събрание не беше включено исканото от ДПС изслушване на Кирил Петков относно това дали правителството има намерение да предприеме действия за намаляване на негативните ефекти на повсеместната криза, причинена от войната в Украина и от ценовата криза в енергетиката от края на миналата година. България е единствената страна в Европейския съюз, която правителството няма и не прилага систематизиран план с мерки срещу тези кризи. Социално слабите наши съграждани и пенсионерите са оставени да се справят сами или по-точно да мизерстват. В условията на високите цени на електроенергията, на храните, на лекарствата, отоплението. Докато в съседна Гърция се изплащат помощи за високите цени на горивата на семействата с ниски доходи, а на пенсионерите се дават по 200 евро на месец компенсация заради скъпите храни. Не правете изказване по същество, да, именно, на декларация, това които са политики, забранени политики, в които трябва да бъдат представени за преодоляване на кризата. Процедурата, и искаме, процедурата ми е към вас, господин председател, че това изслушване не се включва, където Кирил Петков и правителството да представят това, което се случва. В съседна Гърция виждаме какво се прави в това отношение. В Румъния виждаме какво се прави. Която се обсъжда в заседанието в сряда. Днес сме петък. Моля ви се, нема прекъсвайте, ами, защото искаме да бъдат представени тези политики. Моля ви, спазвайте правилник. Земеделските производители закъсват. Цената на торовете се увеличила от 300 до 500 пъти. Горивата, абсолютно всичко. Хората изнемогват. Овощарите си вадат овощите. Разбирам ви, доцент, предполагам, че следващата седмица ще бъде включено в програмата на Народното събрание. Така че днес правя процедура, господин председател, че искаме от наша страна да бъде включено през следващата седмица изслушване на господин Кирил Петков, възможно най-скоро, за да бъдат представени политиките, такива каквито са във всички страни, страни членки на Европейския съюз и съседните страни. В България това не е направено. И ще ви помоля друг път да не прекъсвате говорещите от трибуната, защото наистина ситуацията е крайно критична. Виждате в какъв стандарт, как живеят хората в условия на тази изключително критична ситуация. Нека не нарушаваме повече правилника. Моля ви се, благодаря ви.